Здравейте, хора! И най-накрая дойде третото издание на Покемон списанието. В момента чакам още първото издание, защото сме пропуснали първото, имаме само тези две. Плюс днес ще отваряме и картите. Имаме чисто нов пакет, който не е отварян. Това беше стария, както знаете. Паднаха ни се много яки карти. Миналия път. Ето ги и тях. Започваме с анбоксинга, като първо ще започнем с картите, защото те са по-важни. После ще отворим изписанието. Така. Малко ми скъсах отзад, но още малко. Иначе ето така. Slowpoke. И е пляскав. Шайни. Шайни Slowpoke. Вау, това са ни сегашните карти. Са готини. Дрифлон. Импидимп. Импидимп. Какъв е? Малко като дявола, но да, и Slowpoke. Те е бляскав. Малко като Сендвор. Добре, сега преминаваме и към списанието. Прибереме картите по пакетчета и скоро ще приема и новия си каталог, в който ще ги редя. И ето го новия каталог! Ще има комикси, приключения, плакати и нови карти. И задачки за качки. Отваряме. Първото нещо, което виждам е съдържанието и Азиум Марил. Това ми е любимото покемонче. След Пикачу и Вите и другите. След това имаме малко мастер трак за картите с еволюшени. Също така тук има в тези списания много карти, които се падат от самия каталог. След това ще има медальонът, комикс, части от комикс, нататък продължава още комиксът. Не. Да, след това има още части от комикса. И след това са задачките за качките да направите имената. Гримър. Ето го. Импидимп. Това е който ни се падна на карта и той беше рисуван, мисля, че. Много ще проверя пак. Тук имаме Салзар и плакат, т.е. дупето на... Какъв е сладък! Това е постер. И ето го лицето на втория плакат. Има Тропиус. След това в сините карти и Каптурн срещу Дуфан. Миналия път беше... не знам кой бях. Миналия път. За врата влез или не влизай, спя, не спя. Това е готина идея. Това продължение на още комикса. Това е от Херцигон. Още комикс. И да, тук има за Кефант да изрисува Псайдък и Аксио, също така и следващия брой излиза на 24 януари. Затова, хора, чао от мен и до следващото видео за още каталози.